Здравейте от Дубай, днеска 1 март, честита баба Марта. Правя това видео, за да успокоя всички хора, които имат родини в Дубай, че тук ситуацията е спокойна и всичко е под контрол. Нека ви обърна камерата, но около мен има хора, които значително по-малко като че ли от нормален ден, въпреки че е неделя. Гледам, много от хората имат пазарски чанти пълни и аз съм взел една пазарска чанта, сега ще отида в магазина, взема ориз и там да знам още какво сухи продукти за зор за ман. Но да, противовъздушната отбрана се включи и тази сутрин, и вчера, и вечерта. Чуваха се гърмежи от отбити ракети. Някои хора се чуят защо Иран напада Дубай. Ами те атакуват американската база тук, но и другата версия, че един вид го правят, за да може Обединените арабски емирства да окажат натиск на американците да спрат атаките срещу Иран. И да, летищата са затворени до второ нареждане. Имало е някъде попадения на дронове или отломки паднали. Имаме видеа и аз ги имам, но правителството официално помоли хората да не споделят такива видеа с поражения и пожари, макар че много малко, в социалните мрежи, за да опазят имиджа на Дубай като едно сравнително спокойно място, и то е такова. Ето, обръщам ви камерата. Всичко е спокойно и наред, като малко по-късно през деня ще пусна и видеото, което заснех миналата неделя от големия хипермаркет с цените там, защото това видео набра популярност и хората им беше интересно да сравняват цените тук. И да, всичко е спокойно в Дубай. Не се притесняйте за вашите роднини. Противовъздушната отбрана работи и ние сме здрави. Стойте щастливи и... Току-що излизам от магазина, значи да, хората се запасяват. То и аз вземах някакви неща, дет не ви трябва по принцип, но никой не знае за зор за ман. Да, свършили са картофите, хората са като луди с картешница. Снимах много кратко видео вътре в магазина, защото нямам право да показвам лицата на хората, но да, запасяват се. Всичко сухо, пасти, оризища, картофи, минерална вода много взимат. Аз имам поне 40 литра вода, съм си поръчал отдавна и имам и филтърна системата. Имам достатъчно. И да, запасяват се. И петрол също. Вече съм в асансьора и да, паника няма, но просто всеки взима за зор за ман. Ще ви покажа, към това видео ще включа и видео от вчера, където бях на оглед с клиенти. Въпреки това всичко повтаряме спокойно. Ще ви покажа JBR и плажа. Хората си почиват, никой не се панира. Така, това видео отново повтаряме от тази неделя, от днес, 1 март. Сега ще включа видеото от вчера, събота, на 28 февруари, и по-късно през деня ще ви покажа видео, което снимах миналата неделя от големия магазин. Така, стойте здрави и на сигурно място. И в допълнение, колко ефтино, само ви показвам цена. Взех чикън биряни или пилешко с ориз по-индийски. Вижте опаковката и ми кажете, може да намерите нещо подобно в България от магазина, и въпреки всичко 5 дирхама за пилето е някъде отдолу, копано в ориза, и въпреки 5 дирхама, или това е 1,20 евро. Добре ли? Ето вече показвам ви видеото от вчера, събота, 28. Хората си стоят на плажа, пак не ги показвам. Thank you so much. Thanks. Всичко е наред. Бъдете щастливи.